Добре. И музиката се чува с лек фон, супер. Айде, лягайте, настанявайте се. Който шъл, дошъл, който иска да идва, да идва. Давайте. Надявам се, че ме чувате добре. Айде, лягаме, настаняваме се удобно. Отпускаме се в легнала позиция. Усещаме допира на гърба с земята или леглото, който където е легнал. Длани нагоре. Притваряме очи. Поемаме бавно и дълбоко въздух и издишаме бавно и спокойно, без да задържаме този път. Още един път бавно и дълбоко, без да задържаме и издишаме. Сега вдишваме дълбоко и вдигаме въздуха в главата, задържаме. Обираме целия негатив, стрес, страх, гняв, омраза, всяко негативно, лошо чувство, което имаме, всяка мръсотика. Събираме хубаво болка, страдание и го издишваме. Освобождаваме. Пускаме го да си ходи. Сега правим визуализация с вдишването, как вдишваме бяло-златна светлина. Тя е бяла и златна, две в едно. Вдишваме тази бяло-златна светлина дълбоко и бавно. Задържаме я и виждаме как тази бяло-златна светлина взима и обира целият негатив по нашето тяло, нашата енергия и го издишваме. Днес ще навлезем в пространството на сърцето отново. Ще изчистим страха. Ще прегърнем раните и ще отворим вътрешния си храм за любовта. Любовта към себе си, към живота и към всички същества. Сега си представете как от ходилата се спускат корени дълбоко в сърцето на майката Земя. Енергия, която протича оттам и се спуска в майката Земя. Сега усети как майката Земя те прегръща с любов, стабилност, с сила. Кажи си: аз съм в безопасност. Аз съм защитена, защитен. Аз съм в тялото си. Присъствам.
Сега виж как от небето се спуска златна енергийна светлина. Около цялото ти енергийно поле. Светлина, която ти дава покой и закрила. Сега поставете ръце или само лявата ръка, или само дясната, може и двете, върху сърдечната чакра, върху сърцето. Почувствайте ритъма на вашето сърце, този древен ритъм, който е бил с теб още преди да се родиш. Почувствай благодарност към сърцето си. За всичко, което е издържало. Благодарност за всяка рана, за всяка любов, за всяка прошка. Представи си златна врата в центъра на сърцето си. Тази врата води към вътрешния ти храм. Когато си готова, готов, отвори вратата и влез. Влез в своето сърце. Как изглежда твоят сърдечен храм? Позволи си да го почувстваш. Усети го. Когато си готова, готов, виж градина ли е, стая, светилище. Какво е твоят храм в твоето сърце? Какъв е този храм? Сега извикай пред себе си образа на един страх, който вече не искаш да носиш в сърцето си. Извикай го този страх. Наблюдавай го. Не го съди.
Просто го виж. Попитай страха. Какво искаш да ми кажеш? Позволи си да чуеш отговора. А сега му кажи: благодаря ти, че си ме пазил, но сега те освобождавам с любов. Визуализирай как този страх се превръща в дим, в светлина, в пеперуда. Днес съм обута с клин с пеперуди. Случайно, а? Която отлита нагоре и се разтваря в светлина на творението. С всяко издишване освобождавай още и още от болката. Пускай всичко да излиза, да полетява към небето, към светлината. С любов и благодарност освобождаваме този страх, който идва от негативни убеждения и вярвания. Позволи си да бъдеш лека, лек, празен, празна, отворен, отворена. Представи си сега как златно-зелена светлина започва да се излива в сърцето ти отгоре, от висшия ти аз, от божествения източник. Светлината тече, прочиства, лекува. И възстановява. Обновлява. Тя разтваря остатъците от старите връзки, болки, от миналото, страхове, от бъдещето. Всичко това се разтваря и напуска.
твоето сърце. Сърцето ти сияе, разширява се, вибрира с любов, прошка, доверие. Свободно е, леко е, отворено е, чисто е. Любящо е, прекрасно е. Повтори мислено или на глас. Сърцето ми е отворено. Аз съм любов. Аз съм в хармония със себе си и света. Аз съм любов. Аз съм в хармония със себе си и света. Аз съм любов. Аз съм в хармония със себе си и света. Сега си представи как сърцето ти е свързано с сърцата на всички в тази група. Мрежа от светлина, от разбиране, от състрадание, съчувствие. Изпрати любов към всички участници, към всеки, който също лекува и отваря сърцето си. И получи любов от тях. След това изпрати тази любов към своето по-малко аз, към малкия теб. Която някога или който някога е била наранен. Кажи на малката си версия: вече си в безопасност, вече си обичана, вече не си сама. Аз съм с теб. Обичам те и винаги ще е така. Сега бавно започни да се връщаш обратно. Почувствай отново тялото си, пода под теб, въздуха в стаята. Направи 3 бавни, дълбоки вдишвания и издишвания. Постави отново ръце върху сърцето си и кажи:
Благодаря, благодаря, благодаря. Когато сте готови, раздвижете пръстите на ръцете, на краката си, раздвижете се, протегнете се и се върни с лекота и мекота. Отворете бавно очи и когато сте готови, заповядайте да споделите. Само да кажа, че можем сега, преди да станете, да кажем една мантра на ум или на глас. Сърцето ми е свободно, аз съм любов, аз избирам живота. Сърцето ми е свободно, аз съм любов, аз избирам живота. Аз съм любов, сърцето ми е свободно, аз избирам живота. Благодаря. Братя Стил, как си? Ами, добре, доста така, някак си се самовглъбих. Не ми се изплуваше обратно в реалността. И, Тоест, успя да влезеш навътре надълбоко, така ли? ами, така мисля, да. Браво, браво, браво. Виж Живея за какъв пръв път. напредък имаш за колко кратко време, какъв напредък имаш. Да. Браво. Буквално не исках да Ма ставам. Да... аз мога да ти кажа, че много, много хубаво. Ти просто можеш да... И ти я правиш, не просто можеш, но ти го правиш, тази могъща трансформация я правиш. Много усърдно я правиш. Браво на тебе, поздравления. Супер. Благодаря. Браво. Искаш ли още да споделиш какво преживя? Ами, така сърцето ми започна някакси по-силно, по-очестено да бие, така усетих към края. Иначе това, което видях, беше едно древно тракийско светилище. Това представляваше. Добре. Минах през златната врата. Мгм. И така, някакъв много древен повик. Успя да влезеш много надълбоко в сърцето си, искам да ти кажа. Браво. Успя да навлезеш надълбоко в сърцето си. М, Щом ти го казваш, Ами то и ти го явно е това. казваш и то е факт, че ти си успяла да навлезеш, ти си позволила да влезеш надълбоко в сърцето си. Да, мога да кажа, че за първ път Защото усещам първите това. 2 дена, в които беше доста какофонично при теб и доста силно разтърсващо и доста трудно да пуснеш мислите и да се отдадеш на това, всъщност сега за тези 2 дена, вчера и днеска, че успя, ето вчера беше по-леко, а днеска определено направо навлезе на дълбочина в сърцето си. Утре ще направим бау. Утре ще направим бау ресурс в последния ден от това 5-дневно предизвикателство. А по-другата седмица, което ще го обявя другата седмица, ще обявя за следващата седмица, отново 5-дневно изчистване. То бе, че ще бъде за да изчистиме тези негативни убеждения. Не съм достатъчна, не съм приета, отхвърляна съм. Ето такива ще правя по-следващата седмица. Пак 5-дневно, пак ще го направя сигурно по същото време, защото при мен времето е такова, че по и време мога. Аз всъщност мога и от 5 до 6, между другото, да го направя мое време, което означава, че мога да го направя, което да е българско време от 7 до
8 българско, за да може пък повече хора да се включат и най-вероятно той ще го направя. Просто защото при Милен на работата му там бяха плавни нещата и шефката постоянно променя графиците. Но по принцип кухнята им ни работи от 4 до 6, което е българско време от 6 до 8. И тя сега им каза графика, че им е постоянно от 4 до 6 да са в почивка. И аз тогава свободно мога да работя онлайн с вас, за да може децата да има кой да ги гледа, защото те по този време не са на училище. Да. И така. Но ще го направим пак за вече за изчистването. Ники, как си ти? Я сподели. Нищо. Осъзнах, че наистина носям толкова много страхове от този живот, които съм затворил, съм ги забравил, т.е. те са ми главния проблем. Ти усещаш ли ги? Нали, мога да смисъл... Пусна ли ги да си отидат? Пускай ги да си ходят. Не, първо освободих, нали, страха, който ми е от хората, страха за живота им, нали, от млади мъже и от млади жени на моята възраст, примерно. Нали, това освободих и просто, нали, то си излезе, беше едно огромно, видях го и се оказа, че това е моето дете вътре, аз като по-малък. И Да. т.е. страховете, нали, т.е. няма духове, а просто това е моето вътрешно дете, това е просто една емоция, която съм почувствал, като съм бил малък. И да, доста други неща. Нали ти каза малко да споделям и това е за страхове да споделя сам. Не, сподели да ти олекне, който имаш да ти да освободиш, да изчезне. Пусни да си ходи. Има нещо да си ходи, Ники. Като споделя страховете, които съм преживял през сега... Искам да си споделиш, да пуснеш, да. Първото е още като се сещам детската градина на 5 години ли се ходи тогава, като отидах там за първи път, нали, с майка ми и с баба ми, именно тогава изпитах такъв голям страх за живота ми, нали, че ме оставят. Тоест изпитах това, той страх от изоставяне, какъвто съм го имал в минал живот, дето съм бил изоставен. Дето го преживях с чат. Само малко да те прекъсна, Ани в момента ми пише, че вика, че в момента аурата ти е тъмно-жълта, защото ето точно в момента аурата ти е тъмно-жълта, защото в момента изкарваме точно тези страхове. Аз виждам, черното е тук в слънчевия сплит, черното, което е, и по-рано беше в сърдечната черното. Да, давай да пускаме да изчистим. Защото вкарах зелената светлина в сърдечната и то, или може би от твоето рейк също почна тук черно е в слънчевия и в сърдечната малко така. Защото го изкарах, да. Добре, давай да пускаме. Да. Давай да пускаме. Чакай. Давай, аз ще правя. Ти трябва да правиш, да. Аз ще правя, давай, пускай. Тоест да казвам, да споделям, така? Можеш и да споделяш, ако ти е още по-лесно да стане. Давай, споделяй каквото ти идва. Ако искаш да го споделяш, го споделя, ако искаш просто го изчиствай така енергийно го пускай. По-скоро това е в детската градина, като съм бил, майка ми, баба ми, като съм оставили там и този страх изпитах, че... Какъв шок е за децата с тези детски градини. Да. Не, виж, другите деца не са изпитали това, само да ти кажа. Не всички, но много деца има слънчевия сплит, им се блокира точно това. Аз съм го виждала в детската градина на моите. Аз ти говоря за другите, които не са, които нямат такъв страх. За тях говоря. Моята е бяла с златен ореол, току-що Ани ми каза. Да, аз трябва да съм в тази енергия все пак, за да мога да лекувам и да правя абракадабра. И взе да плача тогава толкова много, защото, нали, ме изоставят и огромен страх ти казвам и тогава прибараха първия път и вече следващия ден трябваше да отида и така може би пак съм бил в страх, докато свикна, примерно първите няколко дни или втория ден, докато свикна, именно това си спомням. И друго, където ти казах преди, на сестра ми, на кака ми нейни приятелки от долната улица тук наблизо живеят, където сме били като малки, като по-малки, именно, нали, просто на шега в нещо като обор или като гараж, някаква такава друга стая, където ме бяха затворили с
сестрата на кака им на нейната приятелка и т.е. аз съм някъде около 10 годишен или не знам колко съм примерно. И тогава пак изпитах такъв страх, все едно, че нали, ме затварят някъде си едно и където не мога да изляза. Това буквално не е от, не е от този живот, което е страха. Да, т.е. съм си изпитал травмите от минал живот, именно нали, пак на шега и аз там взе да плача. Жана, пусни си камерата. Да, и това беше страх, който като съм го изпитал и съм го затворил като малък, като съм бил. Хайде пускай. Добре, стой се. Да, продължавам да казвам. Ники, искам да си затвориш очите. Да. Да си поемеш бавно и дълбоко въздух. И искам да си визуализираш. Тук има много негатив да изчисти. Да, аз мога да ти кажа един друг, който излезе, който е отминал, не от той. Добре. Имам да ти споделя много, да. Сега искам обаче друго да направим, да мога да ги изкарам, искам да слушаш сега какво ти казвам. Затвори очи. Да. И визуализирай как от небето се спуска един огромен лъч от светлина, който има закачен като менче, канче, такова. То е, тези деца носят за вода, някой знае как се казва. Менци. Менци обаче е един менец. Така ли е думата? Също и бакър се казваме. Бакър, добре, един бакър. Много. Виж сега тази светлина, как се спуска бакър до дъното на душата ти. С тази енергия от светлина. До дъното на душата ти и как този бакър заграбва всичките ти страхове от дълбочината на душата ти. И виж как хубаво ги обира абсолютно всичките и ги събира. И ги събира всичките ти страхове там. Сега полегна. Стейли, зелена ти е аурата. Имаш нещо блокирано в втора чакра. Стомаха по-скоро. Стомаха, имаш ли някакъв проблем с стомаха? Да. А после с той бакър, какво да го прави? Мисли за навън. Обаче има още за обирани. Събрали всичко? Давай, изкарваме го навънка. Виж как го издърпват нагоре. Да, той е навън вече, да. Навънка. Добре. Сега виж как се спуска от небето огромен бял златен лъч със светлина и бяла светлина и розова и зелена. Розово, бяло, златно, зелено. И влиза вътре до дълбочината на душата ти и да запълва целия. Зеленият цвят е хубав цвят. Той е по принцип на лечителите. Тя и Жана е много също зелено по принцип. Ани, Жана с какъв е сега? Аз как си малката ми сестра, тя вижда аурите на хората. Анито. Тя е тук в групата. Тя е родена на Архангел Михаил и аз си я пожелах нея да я имам като малка сестра, защото имаме 14 години разлика с нея. Вижте как си запълне, облад в тази енергия. Нищо не казах. Чакаме Анито да каже. Тя вчера онен ден каза, че ти е била зелена. Зеленото е на лечителство като цяло. Аз сега питам. А сега може да ти е друга, да.
Те се променят. Аурата не стои само един и същи цвят. Тя постоянно се променя в зависимост от това ние на какво вибрационно ниво сме и в какво състояние сме. Ето, че ония ден той беше с много широка отворена чакра, обаче днеска като навлязахме по-надълбоко в нещата и му изплуваха още неща да изчистим. И днеска Ани ми вика, той не е със същото, ма тя много сладка, пише ми тук на мене. И ми казва тук за този за Они. Скрита лимонка. Работите в тандем. Да. М. Жана е с оранжева аура, но е тъмна в главата. Има Аз да да е си представям ли още или достатъчно? Ами ти ще си усетиш как се чувстваш. Ани, как е в момента, Николай? Ани, може да се включиш да говориш, не да ми пишеш. Или той малкият може да я види телефона и да я го вземе, като чуй, че говори по телефона. Той малкият е опасна фога. Мгм. Него няма. Няма слушалката си. Къде е Жанка тъмна може да и е тъмното от тези съседи, дето са и направили така с музиката. От това ли? Имаш ли напрежение? Сега е добре главата ми. Добре. Да има нещо за изчистване. Дете, Сега ще поизчистя малко. Ай, сега затвори очите и виж как ти влиза бяла светлина в главата. Можеш и ти да го направиш, Стели. Добре. Затворете очи и вижте как влиза бяла светлина в главата. Стели, ти виж твоята светлина как влиза до втора чакра, до корема и ти обира целият негатив в корема. Жана да види как и обръща целият негатив в главата. Ани, на тебе къде ти бъга? Как учените виждам? На тебе цялата те обгръща, цялата. В цицките. Тя как се скри? Що избяга? Що се скри? Виж каква си хубава лилава. Кажи се тук. Ники, ти светна ли? Кажи ми, Николай, Ани, как е? И вижте сега тази бяла златна светлина, как изчиства пространството, където имаме блокировка. Стейли в корема, Жана в главата да изсветни. Ани, ти къде ще блестиш? Виж сега на тебе как ти влиза тази светлина насякъде. Така да, точно така и да изчиства насякъде. Ма не си кръстосвай ръцете. Пусни какво си се смръщила. Ти на мене ли викаш? На Ани. Ама и ти ли си се смръщила? Няма да се смръщаш. Аз не съм се Ани. смущала. Да. Скри камерата, че да не те виждам. Кое, аз ли? Емирчо дойде. Поемете бавно и дълбоко въздух и вижте как вдишвате тази бяла светлина. Задръжте хубаво. И издишайте със звук през устата, колкото можете. И отново вдишайте бавно и дълбоко. Задръжте хубаво. И после го изстреляйте през устата. Давай, смело. Браво, Ники. Това е от йога лайн, лъвското дишане. Смело, давай. Той е точно направо за стомаха. Аз усещам в менето в момента, като го правя, той нещо как направо освобождава стомаха. Ето тук слънчевия сплит Аз ли? на себе си. Добре. Точно тъй като го направя, направо усещам от стомаха ми. Как го правиш ти? Аз не мога да го направя. Можеш, бе.
Ка- Аха. Направо го А и аз изкарвам преди го правих същото. от Да. стомаха навънка го изкарвам, не от устата. То излиза от устата, ама аз го изкарвам от тука. Аз си визуализирам как черното от слънчевия излиза през устата и влиза в земята, в ядрото на земята. е малко трудно. Аз чувам, нали, като гледам как излиза на някой, ама аз не мога да го направя. Той трябва Можеш, сама, няма да си казваш, че не можеш. трябва като съм сама да го пробвам аз. Добре, пробвай го. Ники е започнал да става в небесно синьо. Да. Уа. Жана си поставя бариери, аз я виждам, че си поставя бариери. Айде, Те, махай тук ги те- тези бариери, де. Точно е, ама музиката много ми дразни. При Жана има много силна музика, Ани, тя зато и си поставя бариери. Игнорирай музиката, бе! Може те направо гърмят от пидоварите, от стените, Оф. не мога да такова, ми пречат много. Да, разбирам. Добре. Окей. Мгм. Тя така, тук ти, което правиш, а трябва да си при мен да видиш какво става. Разбирам. Аз честно да ти кажа, да, всъщност при мен в момента е тихо. И аз го чувам децата да ми пречат от татка и на мен няма да ми е много... Техно такова пускат Как и те са там, да. Да, разбирам. това не мога да разбера отгоре ли, от къде идва. Даже. Моите слушалки къде отидаха? Аз викам с слушалките Добре. по на главата, ама къде ли? Стели, ти искаш ли да ми споделиш за тебе за корема? Случайно цикъл нещо да има? А, В момента или просто имаш някакви блокажи там? имам тук в жлъчката, където е. Мгм. Добре. Тъпа волка. Тъпа волка, добре. Айде сега се отпусни, изправи си гърба, аз ще ти направя специално там. Точно там ще вляза и точно там ще ти направя. Рейки. Това от смисъл, тук ли се пада някъде? Мое ляво под ребра или под последното ребро. Аха, добре. Пак страна това е. Да, ето. Да. Окей. Моята топка и тятката е. Затвори очини, Стели. Бавно и дълбоко въздух, отпусни се, изправи гърба. Но това е и втора чакра, защото аз виждам и долу корема, където е, освен злъчката, дето казваш. Това го виждам и втората, тя е сексуалната, женствената, жизнеността ни, женската енергия, богинята вътре в нас, сексуалната енергия. И тук имаме да изчистим.
Или ще ти насложа символи, които ще продължат да те чистят. И след сеанса, и след това, за да може да работи до толкова, доколкото е нужно. И сега виж как там, където сме изчистили в корема, как се запълва с женственост, с сила, с любов, приемане към себе си, с изобилие и най-вече любов към себе си. Вяра, доверие в Вселената, доверие в себе си, доверие в всичко, в целия процес. Добре, готова си.